Здравейте хора, днес ще поиграем на Content Warning. И как мислите, дали ще играем днеска сам? Не! Айде да посрещнем нашия да разбрахте ме? Януш! Там да видим къде. Ето го! Гледам телевизия, разкай се! Общо това е Януш. Мой приятел. Йеей! Старт гейм! Да. Вземам камерата, айде, чао. Окей, ние тръгваме за сега. Така, Чао! стой! Ори. Ще се извиня за моето появление сега. Малко доста дълго време ме няма и втегаме. Чакаме те, чакаме. Айде. Забравих колко е страшно тази игра. Давай ти отпреда. Да, ние и преди сме играли с Явстар. Чак малко, спри. Няма никой. Поскърца. Чакай, спри, дай да чуем дали няма стъпки. Не бе, Не мърдай, не прави нищо, не прави нищо. Отваря вратата точно за... Брат! Ето го пая! Какво да прави, бе? Затваряй! Спокойно! То сопа е стъкнат. Аз съм... Паратка, да ти да парака. Знаеш ли Не, колко зумвам в грозното лице? и сега ти просто си взем пак. Айде! Това да пази! Айде! Направи! Спокойно! Гледай го! Обича се да не стигне, но не може. Айде тръгваме, Ефер. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Това е. Добре. О, добре. Доста скери, но така. Така, отида да слагаш това система към къщата. Също хора, ако искате още игри по Stray, да, не съм забрал за тази игричка, натиснете един мощен лайк в коментарите. Давайте. I want to be ninja! Там долу може Колко си грозен. беше. О, fuck you! Сега ти отваряш и аз ти че ти май френд. Как бутнах? Айде, снимам го. Оба, ето ме. 70%. Снимай го, бе, снимай го. Снимам го! Само че... ето го. Затвори вратата, когато ти кажа. Не. Той спря. Ето. Отзаде сега изнапаеш. Ау! Затвори вратата! Ето го. Какво да прави, бе? Затваряй! Спокойно! То са пестъпно. Хайде! Радка, да ти да паяка. Знаеш ли? Не. Зумвам в грозното лице. И сега ти просто ти взем пак. Айде. Хванете пажията. Айде! Какво направи? Спокойно! Гледай го. Обича се да не стигне, но не може. Снимай. Айде да тръгваме, Ефер. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Да. Айде. Плюс 553 вюла. Па не е нещо лошо. Дано и тези вюла да ги стигнем в истинския YouTube. Много яко, но окей. Окей, айде да стигнем. Как ти да е? Айде. Така, хора. Как ме боли. Надявам се... Наспах се. Да, надявам се за тия 3 дена... Направо, че забравих лицето. Надявам се за тия 3 дена... Защо ли нещо купуваме? Не. Чакай на Защо, бе? Какво правиш? Гледам дали може нещо да купуваме. Може да вземе нещо
нищо не мога да вземем, защото сме бедни за сега. Да. Не, имаме 83. Пак Парти бедни. попър. Ама парти попъра... Окей, айде. Може да си купим парти попър, когато сме на третия век и снимаме нещо. Стой си дропна. Това Да, ка. наш радио. Не, ти ще го дадат за радио. Да. Добре, взех. Айде, излизай. Имам чувство, че на там има нещо. Чакай малко. Я нещо идва. Какво беше това? Нещо е до YouTube, нещо е до О, я ти какво е? О, стоп! Holy shit! Не! Не, бягай! Как? Умрях. Не си! Не, пак ме хвана, не, Андет. Бягай! Окей, сега я нужда Това собствено създание още ли ме гони? Няма как да ти кажа, за жал, защото не ме чуваш. Тичай. О, не. Тичай, Ян, моля ти се. И не мога да чуя Джем. Да, ето. Тичай. О, фак! Стискаше. Просто Да, ще ме затворени очи, просто ще ме затворени очи. Ще ме затворени очи напред, това е. Брат, как те размяташ това нещо? Брат, ма как ме разметаше и той с лазерите, какво ти направи на тебе? То, да, аз точно бях пред това и той ме снайпна. Просто сега гледай и ти да избягаш. Аз ще ти затворени очи напред. Давай! Една там имаше някакво куче. О, камерата ни. Куче робот. Чакай, сега ще взема и ние. Давай! Брат, знаеш колко ме скери? Давай, трепай. Нали беше мъж, затвори очи, давай напред. Да се обхвачите, за да се абонират на канала. Къде сте, сопове? Ту. Натам! Терминатор! О, шит. Натам! Не, тича. Пасикаш ли се? Ти мъж или жена си? Какво? Мъж съм. О, мага, къде са тия? Бат, мъж, ама аз с камерата съм по-мъж от тебе. Брат, за какво ми говориш? Ти тичаш, аз да мога да догона. Ай, давай напред. Натам ни е капсулата, аз се опитвам да седя около капсулата, за да... А пък аз се чакам да излезе. Ей! Отивай да вземаш. Аз отивам да гледам. О, мага, брат, ще ни свърши оксиджена и ще свърши великото. Ма брат, разбираш, че просто няма сопове тук. И ти... Фак. Няма чудовища. Няма чудовища. О, нещо дойде Ян. Джем! Янус! Отдясно! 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 Какви са тези сопски неща? Отдясно! Мама! Не! Спри да врата! Избягай, не Янус! Мисля, че Джем умря. Да, умрях, прав си. О, не! О, Янус, не. тръгни си, момче! О. Тръгни си, заминавай! Знам, че казах, че съм смел, но не чак толкова смел, за да бъда бомбардиран. По-добре да се тръгна. Джем, тук ли си? Да.
Ту-ту-ду. Брадър! Ту-ту-ру-ру. Те в някакъв си захват и аз не знам какво, ма, в смисъл. Брат, ти видя ли колко много ще дойдеш, те имаше там? Видях! И това ни е last day. Окей, пускай камерата да отидем да видим. Не мисля, че ще сме Ту-ту-ру. Ще купя от ония парти попър. Ще купя всичко, което може да ни. Брат, това ни е last day, ако то няма повече дни. Знам, ама пак ще така, може нещо да такива. си купим. Да. Ма и това ще ни бустне колко вилса имаме. Нали знаеш? Добре, пускай това и да гледаме вече. Рум тур. Какъв румтур, Този брат? соп. Имаме 20% батерия, брат. Това е огледалото ни. Нали Айде. Бързо. Нема време докато се принтира чипа, какво да ти кажа? Така. Това ще говоря. Чудовище, Джелас! Джем, намерих чудовище! Брат, мен това, в този момент мен не яде чудовище. Тя Какво? няма какво. Джем! Оуа. Малко. Какви са тези сопски неща? Мама! Не! Мисля, че Джем умря. О-о! О, не. О-о! Те ме взеха в някакъв си захват и аз не знам какво, ма, в смисъл. Брат, ти видя ли колко много чудовища имаше там? Да. Видях. И това ни е last day. Окей, пускай камерата да отидем да видим. Не Ту-ту. мисля, пускай това и да гледаме вече. Рум тур. Не, 500 речи. Този соп. тур, бе, брат? Имаме 20% батерия, брат. Това е огледалото ни. Имам още едно нещо преди да си легнем. Чакай малко. Не! Имам диск! Имам нов диск! А, мой него да шлястем, бе, чакай, ще да стигнем до него. Как се скипва? Опа. Как се скипва по дяволите? Да, стани. Окей, че иначе- хора, станахме, ела да видиме новото. Ела да видиме новото видео. Е, това ме хвана. Гледай, вижте какво ме направи. Не, бягай! Как? Умрях. Не си! Не умрях. Не, пак ме хвана. Фрики, монстър. Някой засмее над мен. Бягай! Помагай, човек. Това собско създание още ли ме гони? Мисля, че те гониш още. О, не. О, мага, Не мога брат. да Чуя Джем. Да, това е. О, fuck you! Не, Видяхте ли го? Хора? бягай. Още ли е там? Но, мистер Фиш. Къде си, бе? Не! I think Jem Bab dead. Не, Jem Bab побега. Правиш, бе? Лут ли си, бе? Абе, мама! Бъде това, бе. Мъга. О, шит. Бягай. Не. Бягай. Няма много оксиджен. Окей. Хора, и ще ви казваме ние с Януш чао. Общо. Чао! И ако дайте това един видео мощен лайк. И- Ако това видео получи повече лайка от миналото видео, ще правим